Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Майко мила, той всичко тирове избрал. What the fuck? Колко тирче! Мале, уау! Чадо леда, go! What the fuck? Тръгна... Това тръгна по-рано. Let's go! Let's go! Тирче! Пауър! Едно старо състезание, дето играхме още в стария канал. На PlayStation. Хо-хо! Приземи се по прекрасен начин. И ако не беше този тир по дяло... Изпустах чекпоинта, изпустах чекпоинта. Първа позиция, може би. Не! Чекпоинта ми е далеч! Не! Искам да си го взема! Please, give me the checkpoint! Не бе! Айде, моята кола умря, човек. Само аз не го взех! Защо само аз не го взех? Fuck you! На 10-та. Аз не те чувам. Не знам какъв е проблема. На 10-та! Добре, натигам някакви тирчи. Е, добре, де пич, защо? А, добре. То само в тунели ще се състезаваме. Ой, тирче, тирче! Този тир го настигам и го на втора позиция официално. Не, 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 не! Става мазало. Мале, пич, не съм то дарил. Човек, ти ми даваш някакви звуци, там внимавай, има дупка мини отляво. Каква дупка, какви 5 лева? Уоу райд, стирче! Това не е уоу райд, дърно все пак. Ой, буш! Фак, изкочих! И графика! Леле мале, къде ме върна, леле мале, къде ме върна? Дано, дано, дано стигна, дано стигна и не се зрива. Yes, зриви се! Къмите чуе сайт. Оле, мале, засилваме тирчето! Уууу! Беге, монстър е с моторче. Добре, на втора позиция съм поне. Ей, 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 фак! Тука улахме. Дай газ, дай, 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 дай. Ей, пето място, what? Мале, ще пропусна това. Пропуснах това, мишената. О, аз съм господ! Не, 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 не падай! Ей, фак, юе! Четвърто място! Стирчето! Не, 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 дай газ, стирче! Пета позиция за връщане! На трета. На втора, добре. Уху! Къде съм? Е, този първия вече... Къде съм, брат? Цялата държава пита къде съм. Ох, добре. Леле, тирчето прави някакви лупинги. Фак. Газ до дупка, четвърто място! Това ще бъде най-пичото четвърто място, ако успея да завърша. На първа позиция ми пише там. Ей, умирай бе, умирай! Човек, като кажеш нещо и се случи. Епа, да. Добре, още съм на първо, интересно. Дали това не е някаква иллюзия? Не, чекай, е тук. Добре. Той ти пише къде е филмът, но не знам. Мале! Мале, това ще бъде епик, ако завърша на първа позиция на това състезание. Е, дай аз да съм първа, де. Ти не го заслужаваш. Ако си на втора, ще ти дам да си на първа. Ако не си... Е, на трета съм. Е, шанс. Така, то не се знае още дали ще съм на... Вече съм на втора. Защо съм на втора? Пак се зривах. Пак се зривих, като някой дебил се пробърна. Аре, тирче! Не знам, аз изгубим ориентация във въздуха. Мале... Не, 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 не! Чакай! Ти ли се зриви, бе? Не, аз просто не успях да изкача.
Аз пак се зривам. Добре, на коса. Аз не успях да се кача! Не успях да се кача, защо? Ти стоя ти. Човек, горе се ориентирам нещо във въздуха, не знам защо. Губя контрол. Добре, зад мен... Не са толкова далеч, но не са толкова близко. О! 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 Най-якото преобръщане, Евар! Добре, все още съм на четвърто. Фак. Абе, четвърто не е зле като за тирче. Опа, виждам финиша. Не! На трета ли си или на четвърта? На четвърта, но това стара не, мега яко. Шанс. Това стара мега финиширам. Яко. Ми чакай малко да потъркам. Чая да кажа да потъркам гуми, но финиширам. Еми, пичове, за жало съм на четвърто място. Нищо, все пак състезанието стана мега яко. Еми, това беше верно, интересно беше. И със средния пръст. Ей, изтърва го. Финиша, бичес! Разцепя главата на Фифа. Леле, жал ми е. Леле, къде сме? Това екрана ми трепери, бе. Това е от турбината на колата. Не ми каза, че се въртим кръг. Не бе, бавам се. Газ до дупка! Това се едно сме на NASCAR. Майко, какво стана, бе, пичуе? Леле, чекпоинта! Взех го. Ужас. Взех го и потънах. Еле, довиждане! Опа! Браво, аз този... Този го путнах в това, човек. Ес, взех чекпоинта. Газ, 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 газ. Добре, за сега си измъквам... Това е яко състезание. Това е яко, обаче малко е хардкор. Ами не малко, а доста си е хардкор, май. Аз за малко чак да фелна. На четвърта позиция съм, ти си на трета, нали? Първа бе, каква трета? На коя? На първа съм. Еее! Ако... Не! На теб ли тук аз съм? Не! Не мога да излязам тук! Не! Why you do that? Fuck you! Потънах. Това е много трудно състезание. То не е трудно, просто аз потънах. Чакай да не се преобърна тук, че. Защо е толкова дълбоко? Не! Ти му удари, бе. Jesus, wow! Whooping! Какво става тук, бе? Крадец. Пич, мрадни, моля ти се, моля ти. Добре, аз малко се пререждам. Yes, yes! Не, не! Най-накрая извадих малко късмет. Добре, и аз минах. Обаче на девета позиция. Крадеца финишира. Какво? Крадеца финишира, викам. Е, крадеца извади късмет тук. Тук който пръв се промуши, той е... Който, да, който пръв. Той печели. Уау, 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 не, first person, разкари се! Не мога да преключа! Не мога! А, преключих най-накрая, добре. О, фак. Поправиш, бе. Ами, въргалям се. То е така. Не, спирачка! Спирачка! Фак, паднах. Взе ли чекпоинта? Не. Yes. Е, чакай, какво се радваш, аз пак съм пред теб. Леле, мале, потъвам! Потъвам, е! Оле! Не, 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 не. Газ, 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 газ. Добре, изплавах, изплавах. Ой! Добре, тия са пред мен. В принцип аз да не готи, но много, много лошото, че сме на 9 и 8 позиция. Не, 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 бави газ. Тука малко лоу райт. О, о, аз май съм на... Има шанс да съм на седма. Как на седма, бе? Еми, той е пред мен... Ето го! Финишлайн е пред мен! Не, какво стана? Ей, дебай! Не, бе! О!